Прогресът не се измерва само с цифри. Той се измерва с решенията, които променят бъдещето. През 2023 година Алкомет обяви най-мащабната инвестиционна програма в своята история. Проект на стойност 70 милиона евро, насочен към разширяване на производството, внедряване на нови технологии и създаване на продукти с висока добавена стойност. Началото беше поставено. Следващата стъпка беше признание. През 2024 година проектът получи сертификат за приоритетен инвестиционен проект «Отличие за инвестиции със стратегическо значение за икономическото развитие на България». Проект, който ще разкрие 160 нови работни места и ще разшири производствените възможности на компанията в следващите години. Това беше потвърждение, че посоката е правилната. На 10 септември 2024 година започна реализацията. Заедно с президента на Република България Румен Радев, представители на държавната и местната власт и партньори от България и Турция беше даден официален старт на проекта. Беше положена основата на разширението на Валцов цех 2 с 5000 квадратни метра, който ще отвори нова страница в развитието на Алкомет. От празен терен към модерна индустриална инфраструктура. Само за месеци се изгради разширението на Валцов цех 2. След това пристигна и сърцето на инвестицията. Монтажът на новия Валцов стан Ахенбах и 10-инчовата преса Презеци беше една от най-сложните инженерни операции, реализирани в завода. Хиляди компоненти, стотици часове монтаж. Една цел – производство от следващо поколение. Реализирани проекти: Валцов цех, Ахенбах Оптимил, 4 Валцов стан за батерийно фолио. Той произвежда ултратънко фолио, включително и за батерии, което отговаря на най-високите изисквания на индустрията за съхранение на енергия. Ахенбах Optifoil Sepa Slit Сепаратор. Сепараторът осигурява прецизен разкрой на фолиото с изключително качество. Пещи за отгряване на фолио CTS осигуряват термична обработка, гарантираща оптимални параметри и постоянно качество на фолиото. Пещ за отгряване на рулони Auto Junker, осигуряваща контролирана термична неутрална атмосфера на пещта, което е предпоставка за постигане на качествени рулони. 10-инчова преса Презеци с усилие 4000 тона с система за енергоспестяване. Оборудването е предназначено за производство на алуминиеви профили с сложни конфигурации и висока добавена стойност. Основните приложения на профилите са в автомобилната индустрия, в соларни енергийни системи, военната индустрия и строителството. Нова 10-инчова леярска маса за заготовки в леярския цех. Осигурява равномерно и висококачествено леене на алуминиеви заготовки, предназначена за последващо пресоване на алуминиеви профили. Финсоник – нова линия за пасивация в автомобилния цех. Линия за пасивация Финсоник осигурява постоянна висококачествена повърхностна защита на алуминиеви детайли, използвани в автомобилната индустрия. Нови възможности за производство на алуминиеви решения за автомобилната индустрия, електромобилността и възобновяемата енергия. Инвестиции, които увеличават капацитета на валцовите продукти до 115 000 тона и пресовите продукти до 45 000 тона годишно. Разширяват продуктовото портфолио и създават още по-висока добавена стойност. Вече 45 години Алкомет доказва, че устойчивият успех се изгражда с постоянство, инвестиции и доверие. От традицията към иновациите, от опита към бъдещето, от една идея към реалност, която виждате днес.